Кажете с мен, изборът е врата към нов живот. Кажете това, живота ми днес е отражение на изборите ми през последните 5 години. Второзаконие 30 глава, 19 и 20 стих, чета от новия превод, казва: призовавам днес небето и земята за свидетели против вас. Положих днес пред теб живот и смърт, кажи живот и смърт, благословение и проклятие, кажи благословение и проклятие. И Господ говори и казва: затова избери живота, за да живеете ти и твоето потомство. 20 стих, обичай Господа своя Бог, слушай гласа му, бъди привързан към него, защото в това са твоя живот и твоето дълголетие. Други преводи казват: в това се състои живота и светлината. Така ти ще пребъдеш в страната, за която Господ се е клел на предците ти, Авраам, Исаак и Яков, че ще им я даде. Най-великият приравнител на всички хора е свободната воля. Истината е, че живота на планетата Земя не е честен по принцип, колко от вас са съгласни, кажи аз. Дори в най-егалитарните общества на планетата Земя, равенството е идея повече отколкото реалност. Резултатите на изборите, говорим си за избори, в Франция шокираха политическите анализатори. Резултатите в изборите, или по-скоро тенденциите, които статистиката показва за Америка, шокират хората в Капитола и в демократичните щати. Приятелите ми от Калифорния не могат да повярват, че Тръмп ще бъде президент пак. Те не могат да повярват. Вчера си говорих с една дама, която е главен изпълнителен директор на мултимилионна компания. Отговаря за цели им пазар в Европа и покрай нейната работа в Източна Европа се запознахме и сприятелихме. И тя ми казва: аз не мога да разбера как е възможно Макрон да изгуби във Франция. Не мога да разбера как е възможно хората да изберат Тръмп. Не мога да разбера как е възможно това или другото или трето. И аз си казах: ти не можеш да разбереш, защото ти си заобиколена от хора, които са на твоето ниво и имат твоето мислене. Мога ли да ви кажа нещо? Света, в който живеем идните 10 години, ще премине през радикална трансформация. Такава, каквато повечето хора дори не могат да си представят. И трябва да се молим да не отиде в другата крайност. Защото елитите на света са се събрали в своите луксозни имения, в своите си места, където вземат решения. И те си мислят, че това, което говорят, всъщност вълнува повечето хора. Хората, които живеят в Париж и са част от кръга на Макрон, не осъзнават, че живота в 90% от Франция няма нищо общо с живота в Париж. Хората, които живеят в Оборище, Лозенец, Дианабад, аз се опитвам да повядвам днес, те си нямат на идея как е възможно в парламента да има някои формации. Те не могат дори да си го представят, защото те седят на скъпите си кафета, живеят в наследените от техните дедовци комунисти жилища в центъра на София и говорят за идеологиите на крайно либералните общества по света, мислейки, че това е нещо, което вълнува Иван от Нови Хан. Те си мислят, че ще ги разберат хората в Варна или хората в Бургас или хората в факултета.
Никой няма да ги разбере и никой няма тяхното мислене, защото няма тяхната реалност. И понеже ние живеем в свят, който не е честен и равенството не е реално, то не съществува. Ние сме реално равни като човешки същества, дотолкова доколкото се раждаме като човеци. Но един я се ражда в Тина Киркова, другия се ражда в частната болница Вита. Единия от родилното се качва в такси Yellow, а другия се качва в Майбах. Единия от родилното отива в Люлин 5, за да живее в общинско жилище, а другия отива в Бояна. Единия, мога ли да проповядвам днес? Няма баща, другия има баща. Единия получава бащиното име, защото имал баща му е бил там и го е признал, другия получава майчиното име и се казва Наташов, защото баща му не е бил там да даде име. Ние не се раждаме равни. Не сме равни и живота не е честен. И ако се избиете от главата, че живота трябва да е честен, живота ви ще стане много по-приятен. Да. Библията няма стих, който казва, така казва Господ на силите, живота ще е честен и справедлив през цялото време. И ако сте добрички и послушни, всичко ще се нареди. Ще се нареди през повечето време, но от време на време лоши неща се случват и на добри хора. И така, ние не сме равни. Погледни човека до тебе, заяждай се малко с него, погледни го и му кажа, кажи му, не сме същите. Кажи му, друга порода, бате. Не сме равни, не сме еднакви. Ей! Ще го фанете по пътя. Не сме еднакви, не сме равни. И казвах на тая моята приятелка, ти живееш в твоя балон, в който те интересуват правата на хората с различна сексуална ориентация, но огромната част от света ги интересува какво ще ядат до вечера. Тоест, те не са стигнали до това да мислят за такива изискани неща, като дали съм мъж или жена. Те не са стигнали до такива моменти да разсъждават за такива тъпоти. Мога ли да проповядвам днес? Не! Те просто казват, о, родих се! Сега трябва да работя, за да сложа хляб на масата и да си гледам живота. Тях не ги интересува това, което интересува елитите на този свят. Опасността е, че когато този дисконект стане твърде голям, се появяват популисти, националисти, радикалисти и терористи. Хора, които искат да вземат злобата, която се създава от неравенството и да я насочат срещу различните. Българи срещу цигани, православни срещу протестанти, левски срещу ЦСКА, мъже срещу жени. И затова посланието на вярата и проповедта е по-важно от всеки ритуал. Да ви кажа нещо? Ритуалите не са спрели в Германия, докато Хитлер е убивал милиони евреи в Европа. Имало одобрението на църквите. Не сте тук днес. И малкото проповедници, които са имали смелостта да се изправят и да говорят нещо, което е против популярното мнение, са свършвали в затвора и са били цензурирани. Живеем в опасно време. И затова е важно за нас като християни да разбираме духа на времето и да знаем как ние решаваме. Защото нашите решения като общност ще рефлектират на бъдещето на България. Нашите решения като общност ще рефлектират на нашите деца и поколенията след нас. Затова Божието Слово
го описва по толкова красив начин. Звучи граматически неправилно, но всъщност е теологически коректно. Затова избери живота, за да живеете. Ти и твоето потомство. Когато ти избереш живота, когато ти вземаш правилните решения, това не рефлектира само на теб, а рефлектира на цялото ти потомство. И рефлектира на това, дали те ще живеят в обещаната земя или ще се върнат обратно в робство. Изборът е най-великият приравнител. Защото макар и да не сме равни в нищо друго, и да не сме еднакви в нищо друго, свободната воля, с която Господ Бог ни обдари, прави така, че овчарчето с избори и следване на Бог може да се превърне в най-великия Израилев цар. Изборите правят така, че втория, който е роден нечестно, да стане първия посредством своите решения и първия, който е имал всичко, не сте тук днес, обещано, вързано в турба. Той ще бъде големия наследник. Да, ама не. Защо? Защото изборите са великия приравнител. Изборите казват, че ще дойде ден и ще дойде момент, в който ти ще имаш възможност да имаш друг живот. И ако си бил екипиран с правилната стратегия за решения, затова преподаваме тази поредица, ти ще се умееш да трансформираш не само живота си, но живота на децата на децата ти. Те няма да бъдат в същата каста, в която ти си бил. Те няма да бъдат в същия бранш, който ти си бил. Те няма да се борят със същите малки демончета, с които ти си се борил. Те ще бъдат на следващото ниво, защото ти ще си направил път за тях. Имам ли някой в църква пробуждане, който осъзнава, тая църква я градим за поколения. Тая сграда я градим за поколения. Тези проповеди ги проповядваме за поколения. Ние не сме тук за себе си, ние сме тук, за да подсигурим, че докато свят светува, ще има хора, които ще съществуват, за да Исус да бъде издигнат, хората далеч от Него да го познаят и църквата да бъде фактор на промяна. Имам ли 5 човека в тази църква, които резонират с това, което проповядвам? Дай на Бога 10 секунди слава, ако това си ти. Бутни чакът те му, кажи, това е интродукцията. Продължай да резонираш. 35 000 решения на ден, 12 милиона и 775 000 годишно и близо 1 милиард решения взема средностатистическия човек за един живот. Можеш ли да си представиш, че всъщност според една от дефинициите на милионер, ти си милионер в решения? Милионер е някой, който разполага с един или повече милиони от определен актив. Нека ти кажа нещо. Няма по-ценен актив от свободната воля. Ти трябва да се дигнеш твоето самочувствие за Бога. Мравката се ражда в определена каста, има определена роля в колективния ум и не може да бъде друго. Природа е. Водната костенурка се ражда на сушата и като се излюпат, се обръщат към океана и тръгват към океана. Природа е. Нелсън Мандела е роден черен в държава сегрегирана от белите, вкаран в затвора заради своите убеждения. Но не става това, което трябва да стане, а става нещо друго. Защото избора е великият приравнител. Днес или утре, в един момент, Бог ще ти даде шанс. Защото Библията казва в Еклесиаст, че времето и шанса се дават на всеки. Шанса не е кисмет. Ние не сме турци и не сме мисюмани. Шанса
е възможността да избираш за себе си. Аз съм решил да следвам Исус. Аз съм решил да следвам Исус. Аз съм решил да следвам Исуса. И няма път за мен назад. Света лежи зад мен, кръста стои пред мен. Света лежи зад мен, кръста стои пред мен. Света лежи зад мен, кръста стои пред мен. Ни вга назад, ни вга назад. Аз съм решил. Аз съм решил да следвам Исус. Аз съм решил да следвам Исус. Аз съм решил да следвам Исус. Ни вга назад. Ни вга назад. Ни вга Избора е предпочитание, разнообразие, възможности, алтернатива. Изборът е психологично решение или преценка от множество опции. Изборът може да бъде между въображаеми и реални опции. Изборът не е решение. Решението е постановление, заключение и извод. Решението е силата да промениш живота си. Избора е опция, решението е посока. Когато говорим за тези избори, които Бог ни дава в живота, те могат да бъдат семпли, кажи семпли, или сложни, кажи сложни. Можем да кажем, че семплите избори са онези, които са вече дефинирани от нашите ценности, кажи ценности, от нашите убеждения, кажи убеждения. Те са дефинирани от нашата вяра, кажи вяра. Тези решения са дефинирани от приоритетите ни, кажи приоритети, и също така, разбира се, на последно място от нашите предпочитания, кажи предпочитания. Когато говорим за тези решения, е важно да разбираме, че в семплата си част няма нужда да ги мислим, по-скоро трябва да ги автоматизираме, за да не си харчим силата за неща, които няма смисъл. Следвате ме, нали? Искаме да насочим вниманието си към онези избори, за които в Библията не пише точно какво трябва да направиш. Защото трябва да решиш между две или повече добри опции. Понякога тези избори са част от нашето ежедневие и привидно изглеждат незначителни. И затова е важно да се научим как да правим адекватна оценка и да вземаме решения, които не са продиктувани от това, което в момента е чувството или тенденцията или модата. Господ да ви пази от модата. Защото модата се сменя твърде бързо. Нали? И вие не можете да си сменяте толкова пъти позицията, колкото пъти модата се сменя. Ние като християни сме призовани да бъдем адаптивни, но не да бъдем несигурни. И мисля, че много християни не разбират това. От една страна ние се адаптираме, променяме методологично, от друга страна като християни ние казваме, не, не, аз съм решил да. Има неща, които за нас са установени в камък, има неща, които за нас са решени, те са приключени, те не се появяват като дискусия, отново сега да мислиме дали е правилно или не. И за тези неща говорихме миналия път, но днес посланието ми, което сега започва току-що, се казва как да реша наръчник за божествени избори, е свързано с това как да решаваме, когато нямаме зададения модел от филтъра, който създадохме миналия път, от стратегията, която определихме в предишното послание. Няма по-добър начин да преподаваме Библията от това да четем думите на Господ Исус Христос.
И затова искам да отворите Библията си на Лука 14 глава и да четем от 25 до 33 стих. И там се казва така, чета от нов превод. С него тръгна множество народ. Когато има присъствие и сила на Исус, множествата идват. Когато няма присъствие и сила на Исус, църквите са празни. Можеш да направиш атмосфера, да измислиш ритуали и схеми, по които да вкараш хората вътре, но няма ли присъствие на Исус, няма какво да държи хората в църквата. Знаете ли, проповядвал съм в 35 държави сигурно в живота ми и никога не съм имал проблем с това, че не идват хора. Винаги съм имал проблем с това, че идват повече хора. Не сте тук днес. С тази църква трябва да мислиме за регистрации, регистратури, чекинове и всякакви моменти, за да подсигурим не само, че ще дойдат хора, а ще дойдат правилните хора. Защото ние не съществуваме, за да може всички религиозни хора в България да се изредат тук. Да видят. Виждайте ни онлайн. Нали? Ние не съществуваме просто като някаква група от хора, които целта ни е да събираме още повече и още повече и още повече хора. Количеството не е определящо за качеството, ако не сте забелязали. Сега, нека да кажа и това. Най-доброто е да имаш прекрасно качество и добро количество. И ние ще нарастваме като църква, докато Исус се върне. Като Исус се върне, ще сме много повече от сега. До година ще имаме повече членове. След 10 години ще имаме мега много повече членове. Ние ще растем. Но ние няма да растем просто от това, че се опитваме да печелиме някакви религиозни хора. И това никога не е било нашата цел. Така че няма от какво да се страхуват. Нито православни, нито други протестантски църкви, нито който и да е, че искаме да им вземем хората. Нали? Те ни приемат като някаква заплаха, все едно ние сме конкуренция. Ние не сме конкуренция, ние сме в друг бранш. Ние се занимаваме с друго нещо. Ние не се занимаваме с традиции и умрели ритуали или с набиране на средства за правене на параклиси. Ние не се занимаваме с обсъждане сега мъжете и жените могат ли да седат заедно в църквата, жените трябва ли да носят забрадка и ще си миеме ли краката преди причастието или не. Не сме имали в нашия дневен ред на членско събрание дали да купим от евтината или скъпата тоалетна хартия за църквата. Не се занимаваме с глупости. Защото нямаме време за това. Ние съществуваме, за да може лицето на онзи и там, който го виждате много добре, хубав, да бъде популярно. И той да не бъде просто някаква религия, защото Исус не дойде да започне религия. Той дойде да започне взаимоотношение. И той основа църквата. Той не основа протестантската църква или католическата църква или православната църква. Няма стих в Библията, къде ще прочетете Исус основа православната църква. Исус основа католическата църква. Исус основа протестантската църква. Един православен ме пита, къде бяхте протестантите до реформацията? Викам, на същото място, на което вие бяхте до първия разкол. Ние просто останахме в голямата църква 500 години повече от вас. Там бяхме. На същото място. Исус не дойде да основе църквата на Максим или църквата на Папа Франциск. Исус Христос основа една църква. И тя е вселенска. Преди да е локална, тя е вселенска. И вселенска не означава само на цялата земя. Означава, че всички, които са на небето, всички, които са на земята и всички, които са били християни някога, са част от тази църква. Всички членове в нея. Затова апостолския символ на вярата не казва вярвам в една протестантска църква или в една православна църква или в една римокатолическа църква, а казва вярвам в една вселенска църква. Що докато са нямали време да се разделят и да се карат за икони и стилистика на хвалението, преобърнаха Римската империя.
И като им се даде право на християните да бъдат официална религия, почеха да се делят. Това е факт. И тези избори, които някакви хора някъде, които са били увластени, са взели, днес рефлектират 2000 години, 500 години, 600 години, 1000 години по-късно. Продължават да рефлектират. Но като казваме, че ние не сме конкуренция, казваме, че ние съществуваме с една много ясна цел. И тя е Исус Христос да бъде популярен. И да бъде разпознаваем, и да бъде приет. Мога ли да отида по-далеч? Нас не ни касае дали ще членувате в нашата църква, ако приемете Исус Христос чрез нашата църква. Има много православни, които даже сега говорят за нашата църква, които приеха Исус Христос в нашата църква. И после станаха православни. Стана тихо в тази църква изведнъж. И ние нямаме претенции за това, защото за нас е важно да принадлежиш на Христос. Ако принадлежиш на Христос, ако Той е твой Господ и ако водиш живота си по Неговите думи, ти си християнин. Ако Той е единственият ти Господ и Спасител, изповядваш апостолската вяра, ти си християнин. Може да не се обличаш като мен, да не вярваш като мен, да не ходиш в същата църква като мен, но ако Исус Христос е твой Господ и нямаш други богове освен Него и го следваш с цялото ти сърце, ти си християнин. И ето какво казва Исус Христос, когато става дума за вземане на решение. Той казва, с Него тръгна голямо мнозинство и се обърне и им рече, ако някой идва при мен и не се откъсне от баща си и майка си, жена си и децата си, братята и сестрите си, та дори от живота си, той не може да бъде мой ученик. Представете ли си, че Исус Христос имаше възможността да го следват огромни мнозинства преди 2000 години? Преди Инстаграм, Фейсбук, микрофони, телефони, камери, социални мрежи, те не можеха да снимат изцелението на Исус и да го пуснат в ТикТок. Да, нямаше рилче с кръщението му, как небето се отвори и гласа проговори. Нямаше такъв маркетинг. Не знам дали сте тук днес. И мнозинствата идваха. Защото мнозинствата винаги са привлечени от духа. Когато духът е реален някъде, мнозинствата искат да дойдат. Защото знаете ли какво чувстват хората? Хората чувстват, че се връщат от дома, когато дойдат в присъствието на Бог. И ако има един човек, който носи присъствието на Бог, хората винаги се събират около този човек. Не заради човека, а заради присъствието, което той носи. Затова Исус каза за Йоан, какво отидохте да видите в пустинята? Човек облечен в хубави дрехи? Не. Отидохте да видите някой, който има невероятна проповед? Не. Път ли имаше до пустинята? Магистрала, метро, спирка да ви заведе до там? Не. Йоан Кръстител беше на най-отделената, най-неудобната, най-неприятната локация и мнозинствата отиваха да го чуят. Исус каза, защо отидохте? Заради духът. Духът на Илия. Пророческият дух, който този човек носи. За да чуете гласът. Гласът на един, който вика в пустиня. Не гласът на Йоан, а гласът на онзи, който Йоан представлява. Гласът на онзи, който Йоан манифестира. Затова хората искат да бъдат част от пробуждане. Защото присъствието на Святия Дух е между нас. Защото Словото на Бог се проповядва. И защото реалността на Исус реално променя живота на хората. Има твърде много хора, които просто могат да кажат «Моя живот се промени». Моя живот се трансформира чрез Исус. Ама ти можеш да имаш всяко мнение за Исус и за църквата му. Но аз ти казвам, че моя живот се трансформира чрез Исус и чрез църквата му. Имам ли такива хора в тази църква днес? Ако не си дигнал ръка след една седмица, ще дигаш. И най-странното е, че не е привидно заради нещо материално, което се случва, или някаква материална промяна, в която се случва, а заради духовната трансформация, която се случва. И духовната трансформация предизвиква и емоционална, и материална, и всякаква такава. Защото когато ти си отвътре здрав, здравето отвътре започва да си прави път навън. И когато отвътре си болен, колкото и да се правиш на здрав отвън, рано или късно, болестта ще се прояви.
Исус Христос не се опита да задържи мнозинствата, Той предизвика мнозинствата, Той се обърна към мнозинствата и каза: вие дори не знаете какво правите. Нека ви преподам сега, че аз не съм просто избор, аз съм решение. Разбирате ли какво казвам? Защото те си мислеха, че Исус Христос е просто още един избор, още една вяра, още една опция. Не, Исус каза: не, спрете. Не ме следвайте, защото аз не съм избор, аз съм решение. Аз не съм път, аз съм пътят. Аз не съм една от истините, аз съм истината. Аз не съм част от живота, аз съм живота. Миналия път проповядвах това за най-важното решение, да познаеш Исус, да приемеш Исус, ама как да не го проповядваш пак, като е най-важното? Никой не може да бъде мой ученик, ако не е готов да се откъсне. Други преводи казват да намразиш. И сега тук вече става оксиморон на християнската вяра, защото християнската вяра е любов. И то да обичаш ближния си, не само както себе си, а ако следваме Христовия пример, дори повече от себе си. Нали? Затова Йоан говори, че ние обичаме другия и сме готови да си положим живота за другия. И същевременно казва, трябва да умреш за другия и да умреш за твоите взаимоотношения и да умреш за твоя живот. Това означава, че трябва да се отречеш от всичко. Ти можеш да се отречеш само от неща, които би могъл да имаш. Тоест, ако ти не би могъл да бъдеш богат и кажеш, аз ще дам обед за бедност, обедът ти няма никаква стойност, защото ти така и така нямаше да станеш. И когато ние четем да се отречеш от всичко, което Исус казва, той даже го завежда още по-далеч. Направо е много радикален, нашия Господ казва, дори от себе си. Е, какво значи да се отречеш от себе си? Означава да не бъдеш воден от твоите първосигнални човешки желания, а да бъдеш воден от Неговата воля. Да се отречеш от себе си не означава да се облечеш в дрипи и да не се къпеш. Защото има хора, които се обличат в дрипи и не се къпат и дори не познават Исус. Не им дава особена стойност. Не знам, стана тихо в тази църква. Да се отречеш от себе си означава да сложиш твоята преференция на последно място и да сложиш Божията воля на първо място. Да вземаш решения, които са в линия не само с твоите идеи за живота ти, а с Божията идея за живота ти. Ако аз трябваше да вземам решения, които са в линия с моите желания, нямаше да съм пастор, нямаше да проповядвам, нямаше да вземам такава отговорност да строиме тая сграда, нямаше да си давам всички спестявания за това, нямаше да се трудя както се трудя, щях да имам нормален живот, ако беше моята преференция. Следователно, за един да се отрече от себе си е да се отрече от това да има, а за друг е да се отрече от желанието си да няма. Това не е универсално, защото всички ние искаме различни неща. Така ли, оговорете ми? Да. И затова Бог не иска едно конкретно нещо от теб. Знаеш ли какво иска Бог от теб? Това, което ти най-много искаш. Бог иска само едно нещо и Той иска онова, което за теб е всичко. Да. Ако парите са ти всичко, Бог иска парите ти. Ако приятелката ти е всичко, Бог иска приятелката ти. Ако позицията ти е всичко, Бог иска позицията ти. Бог иска това, което за теб е всичко. Защо? За да ти покаже, че всичко без Него е нищо и нищо с Него е всичко. О, ако ръкопляскаш, ръкопляскай, като че вярваш в Исус. Да се отречеш от себе си може да означава всъщност да се реализираш. Колкото и противоречиво да звучи за някой. Да, защото реализацията е много по-трудна за повечето от нас от нереализацията.
Тоест въпросът не е дали ти можеш да избереш монашески живот. Въпросът е дали Бог те е избрал за такъв. Някой може да избере да стане пастор. Има такива хора. Мислят, че това е кариерно развитие. Що за глупост? Те виждат някой, който е добър в нещо или успява в нещо и си казват, аз също бих могъл сигурно да го направя това. Да. Това е все едно да видиш един щангист, който прави световен рекорд и да кажеш, аз също отиваме, сега ще го направя. Какво толкова? Разликата между специалистите и аматьорите във всяко измерение на човешкото развитие е съотношението между правене и подготовка. Професионалистите отделят 10 пъти повече време, за да се подготвят. А аматьорите отделят цялото време да правят. Професионалният футболист тренира цяла седмица, понякога дворазово, само за да се подготви за мача. А аматьора играе мач. Това е разликата между професионалиста, специалиста и аматьора. Ако искаш да си специалист в вземането на решения, трябва да отделиш време да се подготвиш за това как би взел решение. Защото ако просто го правиш, за да го правиш, може да се окаже един ден, че ще съжаляваш за това, което си направил. И Исус говори за това. Нека прочетем неговите думи. Та дори и живота си. Как е възможно човек да се откъсне от живота си? Това е за което Исус говори. Казва, ако не може да се откъсне от живота си, не може да бъде му ученик. Защото кой от вас, когато иска да съгради кула, няма да седне първо да пресметне разноските? Господи Исусе, благодаря ти за твоето практично личностно развитие по учение днес. Дали ще му стигнат средствата, за да я довърши тази сграда? Иначе, ако положи основите и не я довърши, всички, които гледат, ще започнат да му се присмиват и да казват, този човек захвана да строи, а не можа да доискара. Това е като тръгнеш да отслабваш, обаче преждевременно ти дойде рождения ден. Бях на пост, но дойде рождения ми ден. Ами, това означава, че не си мислил за това, че ще ти дойде рождения ден на твоя пост. Не си планирал. Или кой цар ще тръгне да воюва срещу друг, без да седне първо да се посъветва? Ето това липсва на християните днес. Дали може с 10 000 да се противопостави на онзи, който идва срещу него с 20 000? И нямаше да има нужда от съвет, ако не беше възможно да победиш 20 000. Ще го хванете по пътя някой от вас. Но затова Библията казва, че един гони само 1000, а двама гонят 20 000. Защото като не си се посъветвал, нямаш силата за 20 000, имаш силата само за 1000. Научавате ли нещо днес? Ако не може, той ще изпрати пратеници, за да моли за мир. Колко разумно ни получава нашия Господ. Докато онзи още далеч, няма да чака да дойде да го пребият, ще каже, извинете, нека се помирим. И тъй всеки от вас, нека се отрече от всичко, което има. Чуйте ме. И тъй всеки от вас, който не се отрече от всичко, което има, не може да бъде мой ученик. Сега, ако ние трябва да четем тези думи буквално и не разбираме истинското значение на думите, тогава всички ние трябва да се отречем от всичко, което имаме. Без значение колко много или малко е. Защото хората искат да мислят, че е по-трудно да се отречеш като имаш много и по-лесно да се отречеш като имаш малко. И в един смисъл това е вярно. Но няма много голямо значение, когато Исус иска всичко. Ще ви го кажа пак. Ако ти имаш 10 лева, а други има 10 000 лева, има значение, че ти имаш 10 000, а той има 10.
Значението е до толкова, доколкото се изисква. Защото ако се изискват 5 лева, на него ще му останат 5 само, а на теб ще останат 9995. Охапал те комар. Но ако от всички се иска всичко, защо? Защото всяко число, разделено на вечност, колкото и да е голямо то, винаги накрая е равно на нула. Така ли е математиците? Thank you. Съветвам се с хората, които знаят по-добре. Винаги е равно на нула. Така че, когато Исус казва да се отречеш от всичко, той не казва да ходиш гол и бос и да ядеш най-гадната храна, да живееш без ток и без вода. Ако това е, което ти казва на теб, не го налагай на всички други. Това е твоя кръст. На Естир царицата кръста и беше да бъде царица. Така трябваше тя да послужи на Божието намерение в своето време, бидейки царица. На Исаия кръста беше да бъде пророк. На Петър кръста беше да стане глава на църквата. На апостол Павел кръста беше да е най-умният проповедник. О, ма това може да е кръст. Разбира се, даже му се даде бич, пратеник от Сатана, да го бие навсякъде, където отиде, за да не се възгордее. Всяко нещо, което обичаш повече от Исус, трябва да се отречеш от това. И ако се отречеш от това, може да имаш всичко. Защото Исус е станал номер едно. Стойността на нулата е нула, докато не застане след единицата. Така че Исус ти казва, твоя живот става кръгла нула, защото ми даваш всичко. Но аз съм номер едно. И когато ти застанеш до мен, става 10. И със всеки човек, който слага живота си зад Исус, стойността става по-голяма. И затова Библията казва, че последните ще станат първи. Научавате ли нещо днес, Божи Слово? Казвам ви, опасно е да четем думите на Господ, защото там има толкова много богатство, че ако вземем, то няма сравнение с никой нищо. 5 думички от Господ Исус Христос и целият ти живот е подреден. Какво ни казва всъщност Господ? Искам да си запишете. Защото това е наръчник за божествени избори. Как да реша? Сега ще ви кажа. Първото, което Господ казва е определение. Кажи определение. Какво е определение? Определение е какво е това решение. Семпо или сложно? Важно или маловажно? Временно или вечно? Първото нещо, което ти трябва да определиш, когато си поставен пред някакъв избор и не знаеш какво да решиш, е да определиш какъв е този избор. Защото може да се окаже, че ти си като героя, за който четохме в миналата проповед. Той си мислише, че избора е просто какво да яде. Той не беше определил избора като съдбовен. Единия хитреца, мога ли да проповядвам? Хитреца разбра, ха! Сега ще му взема благословението на този. А другия, той си мислише, че това е някакъв ежедневен избор. Внимавайте с някои от ежедневните и малки избори, които вземате, да не се окажат много важни. Ако не сте определили какъв е този избор, не бързайте да решавате. Първото нещо, което трябва да направите, е да си кажете сега. Дай да дам на това решение определение. Изглежда като, че просто излизам с този. Или изглежда като, че просто си пишем. Но ако продължа, какво ще стане? Дали това не е свързано с едно от най-важните неща в моя живот? Изглежда като, че просто съм излязла в 12:30 на лятна разходка през нощта с това момче. То е семпъл избор. Но какво, ако правилният мъж за мен се прибира и ме види как върва? За каква ще ме помисли и как това ще рефлектира на моята репутация? Всички ние искаме да сме в шок, когато лавина удари живота ни. Но забравяме, че всъщност ние сме хвърлили клечката за зъби
Ние сме хората, които си хвърлили фаса горе. И сега малкото нещо, което решаваш в определен контекст, може да се окаже много голямо. И затова Господ Исус Христос първо ни учи да определим какъв е този избор. И пак ще го кажа, защото го казах и миналия път. Ако в крайна сметка определиш, че този избор е маловажен, временен или семпъл избор, тогава просто го причисли към предишната проповед от общата ти стратегия за вземане на правилни решения. Действай! Но ако определиш, че е сложен, продължаваме напред. Втората точка, която искам да си запишете, е принцип. Кажи принцип. Сега, принцип е различно от принципите, за които ви преподавах миналия път. Защото миналия път, когато ви говорих за принципи, ви говорих за принципите на Божието Слово или заповедите на Божието Слово. Че в Божието Слово има принципи, които ние не трябва да нарушаваме под никакви обстоятелства и тези принципи нас ни пазят. Сега ви говоря за принцип, единствено число. Принцип означава бил ли съм в подобна ситуация преди и какво съм научил от тази ситуация. Това е второто нещо, което трябва да направиш, когато си поставен пред някакъв избор. Трябва да си кажеш, чакай малко сега. Аз преди правил ли съм го това нещо? Бил ли съм в подобна ситуация? И ако съм бил в подобна ситуация, научих ли нещо от това, което ми се случи? Много християни повтарят едни и същи грешки, защото не са си научили урока от последния път. Мога ли да ви преподам Божието Слово? Нека да ви го кажа. Всеки прави грешки и Исус прощава всичко. Но ако не научите урока, ще повтаряте едно и също. И факта, че Исус ви е простил, не значи, че последствията изчезват вълшебно. Не сте тук днес. Да? Ако ти удара сега един шамар и след това каза, о, прости ми, съжалявам. И ти можеш да си много добър християнин и да кажеш, прощавам ти с цялото си сърце. Факта, че си ми простил, не значи, че свръхестествено синината ще изчезне. Последствията са там. Последствията са там и в нашите отношения. Защото следващия път, когато се протегна към теб, ти ще се пазиш. Ти си ми простил, но рефлексът ти вече. Така че, когато ние сме на път да вземем важно решение, трябва да си кажем, чакай малко, аз бил ли съм в такава позиция? И знаете ли, аз съм решил за себе си и съм изключително строг, пастор Тери, понякога даже ми се учудва, защото ако аз съм правил дадена грешка, аз няма да правя същото. Не знам дали сте тук днес. И тя казва, добре, защо да не го направим това? Дай да го направим за тия хора. Аз казвам, не, това е мой принцип, не правя такива неща. Ама защо, бе, скъпи, те може да са други? Не, това е принцип. Аз съм създал този принцип за себе си и аз няма да наруша този принцип. Само защото ситуацията изглежда малко по-различна. Не, аз няма да живея живота си да повтарям едни и същи грешки, едни и същи. Причината се да те предават е, че не си научил принцип от предателството, когато ти се е случил. Стана тихо в тази църква, изведнъж. Причината се да не ти стигат парите е, че не си научил принципите на управляване на ресурсите последния път, когато не ти стигнаха парите. Ще пробвам другия сектор, защото. Ако ти не си създал принцип, ти всъщност изпълняваш дефиницията на безумието според Айнщайн, което е да правиш едно и също нещо и да очакваш различни резултати. В този смисъл трябва първо като християнин да благодариш на Бог за прошката, слава на Бога за прошката, и второ трябва да благодариш за урока, слава на Бога за уроците. Защото колкото и да си сгафил, ако научиш принципа, добрата новина е, че няма да направиш същата тъпотия пак. Имам ли 5 човека в църквата, които благодарят на Бог за това, че са научили някакъв урок? Някой казва, пасторе, мой урок ми струваше 10 000 лева. Веднъж консултирах една дама, която беше направила голяма грешка и беше изгубила 10 000 лева или 10 000 евро. Някаква такава сума беше, вече не си спомням. И тя плачеше в Zoom коучинг сесията и казва, как може да съм толкова тъпа, как мога да направя така идиотщина. И аз я питах, някога преди правила ли си такова нещо? Тя казва, не. Сказвам, значи ти е за първи път. Тя казва, да. Сказвам, супер, нека сега да си представим, че ти си минала магистратура по бизнес администрация. Един семестър. В престижен университет. Просто си платила за един много скъп курс. Тя ме гледа. И си казвам, искаш ли да ти помогна да разбереш колко е милостив Господ към теб? Тя казва, да. Си казвам, ако не беше научила този урок от този курс за 10 000, един ден щеше да ти струва 100 000 или 1 милион. Не си ли благодарна, че Господ ти даде шанс?
да паднеш от половин метър, а не от 10 метра. Принцип. Баба ми казваше да ти бъде обицано ухото. Аз вече толкова много обици имам, че сигурно навсякъде по мен имам пирсинг. След това Господ Исус Христос казва, че трябва да си зададеш въпроса, свързан с цена. Кажи цена. Цена е много важно, защото цена означава какво ще ми коства този избор. Какви ще бъдат последствията. Аз съм благодарен на Господ Исус, че много рано започнах да забелязвам как всичко, което правим, има някакви последствия. Вие забелязали ли сте това? Аз почнах да го забелязвам още в училище. И почнах да си играя в главата ми една игра, в която ето каква игра беше. Да ви кажа, или? Свършвам и времето, ще я кажа. Играта беше, че аз си представях сега, като направи това Вили, как ще рефлектира това на нея в примерно до година. Като вземе това решение, какво ще стане с този човек? Стана ми мега интересно как всъщност хората си променят цялата посока на живота с изборите си. В училище ми стана интересно. Защото аз забелязах последствия, кажи последствия. Кажи последствия. Кажи последствия. Исус каза, никой не строи къща преди да си направи сметка. Да сметне какво ще му коства. Какви ще бъдат последствията икономически. Въобще може ли да понесе тези последствия? Защото ако ти прецениш, че не можеш да понесеш последствията на този избор, по-добре не да го вземеш. Всеки избор има последствия. И затова Исус ни учи да правиме сметка и да видиме какво ще ми коства това. И знаете ли кое е най-красивото? Когато ти сметнеш цената е прекрасно, защото тогава можеш да живееш живота си по различен начин. Аз знам, че бидейки Максим Асенов, пастора, ще бъда мразен. Аз съм го сметнал. Не ми идва като шок, когато вие ми напишете, че съм сектант. Един ми написа в Инстаграм, сектант, аз му отговорих, мектант. Да. Защото колкото той разбира какво каза, като написа сектант, толкова аз разбирам какво съм пратил, като му написах мектант. Мога разтълкува както иска. Че е мек, че е там, че е тант. Да. Той ми написа сектант и аз му написах мектант. Аз знам, че ако проповядвам Исус както го проповядвам, има хора, които ме мразат. Има хора, които ми завиждат. Има хора, които искат да съм аз. Искат да бъдат мен. И аз нямам нищо против да се разменим. Но не е какво ние искаме, а какво Бог очаква от нас. Аз знам каква е цената. Когато съм си сложил тези хубави дрехи в момента, аз знам, че има някой, който ще каже, че съм ги взел от църквата. Ако си бях сложил расо, пак щяха да кажат същото. Аз знам, че това е част от пакета. Нямам проблем. Аз знам, че когато кажа, че вярвам в чудеса и знамения, ще кажа, че съм шарлатанин и че претендирам, че изцелявам хората. Аз съм го сметнал това. Но съм сметнал и другото. Да не се моля. Да не видя чудото. И така аз предпочитам да прегърна отговорността на моя избор да следвам Исус и да му служа, отколкото да живея в страх от последствията. Аз съм сметнал цената. Когато съм дал на някой възможност да е лидер в църквата или съм ръкоположил някой, аз съм сметнал, че този човек може да ме предаде. Сметнал съм го.
Наскоро един човек ми каза, пастор Максим, толкова много лидери си издигнал, толкова хора, ръкополагаш даже хора, имате вече събрания по различни градове, имате групи, не се ли притесняваш, че някой ти ще го изградиш, ще го обучиш и той ще си тръгне и ще започне нещо свое? Аз казах, как ще се притеснявам, аз и мечтая това да се случи. Той казва, как така? Викам, ми е така, това не е все едно... имаме ресторант и ти си много добър готвач и решаваш да си отвориш твой ресторант. И сега ще се опитам да те спра, защото няма кой да ми работи на мен. Не бе, тръгвайте всички, идете и правете ученици, идете и правете църкви, идете и проповядвайте благовестие, идете и завземайте седемте планини. Той ми казва, човека ми казва, наистина ли не те е грижа? Аз му казах, как изглежда ти, че не ме е грижа? Грижа ме е дотолкова, доколкото е призован. Грижа ме е до толкова, доколкото не го прави с грешна мотивация и до толкова, доколкото е изпратен, а не се е изпратил сам, не е самозванец. До толкова ме е грижа. Другото не ме е грижа. Той е между него и Бог. Какво, как можеш да кажеш това? Повечето пастори не могат да го кажат това. Не, не могат да го кажат. Не могат да си го помислят. Страх ги е да си представят, че един ден могат да отидат и първия ред в църквата да ги няма. Аз се моля да дойде деня, в който първия ред в църквата да са напълно други хора. Всички да сте някъде по света и да променяте света за Бог и да се срещаме в други градове и да се срещаме в други държави. Да има пробуждане в Франция и пробуждане в Америка и пробуждане в Турция и пробуждане в Гърция и пробуждане в... Нека има. Аз съм го сметнал и ще се радвам да се случи. Има цена за всяко решение. Но ако ти знаеш каква е, ти ще си щастлив, когато дойде платежното. Не си щастлив само когато си поръчал нещо и си мислил, че струва 50 лева и идва сметка 500. И тогава ти кажеш, чакай малко, какво ядох аз? Почваш да си гледаш, отваряш менюто да прочетеш, правилно ли съм направил избора. Изведнъж се оказва, че то е било Black Angus. Оказва се, че е било Kobe beef. Ти мислиш, че си поръчал сръбска плескавица за 15 лева, а то е било Kobe beef плескавица от Япония с сухо озряло телешко месо и трюфел от Афганистан. Шока на цената е само когато не си я разбрал предварително. Когато си разбрал колко ти коства предварително и дойде момента да платиш цената, ще я платиш с удоволствие. Каква чест да бъда преследван за Исус. Каква чест да бъда обиждан, че някой се е изцелил чрез мен. Каква чест да говорят лошо против мен. Каква чест някой да казва, че съм шарлатанин, защото нося костюм, да съм дошъл от махалата и да съм си прал дрехите в минусови температури, да съм се гладил в люлин, да съм пътувал с закачалки в тролея и всички хора, които са живели тогава и ме познават, да знаят, че това е същия човек. Каква чест Исус Христос да бъде изобразен в мен. Каква чест да ми сложат трънен венец на главата заради него. Каква чест да ме бият за него. Каква чест да ме отритнат за него. Каква чест да изгубя пари за него. Каква чест да изгубя репутация за него. Каква чест някой да ме мрази, защото проповядвам за него или не проповядвам като него. Каква чест да пея на него. Ще плата, защото това, което получавам е толкова повече от това, което плащам. Ще плата, защото този, за който плащам, е платил цената за моя живот. Ще плата, защото не съм свой. Ще плата. Проблема е, когато ние вземаме решение и не сме определили цената, кажи цената. Или номер 4, не сме действали според рационала, кажи рационала. Още 5 минути ми дадете ли? Седнете и си водете записки, защото ще свърши тази проповед след 5 минути. Кажете амин също. Знаете ли какво е рационал? Рационално е нещо, което е целесъобразно. Да ви го дам като въпрос, за да може да си го подредите в точката като въпрос, че за всички ви дадох въпрос. Каква е логиката на това решение? Значи, ако те питам каква е логиката на това решение и ти не можеш да ми дадеш логиката, значи не трябва да го взимаш това решение. Каква е логиката?
свръхестествената сила на Бог. Не, не, за сега не говорим за свръхестествената сила на Бог. Защото Исус не каза, когато тръгнете да градите църква, когато тръгнете да градите сграда, къща, молете се за свръхестествената сила на Бог. Това ли прочетохме? Каза, нека ангел да ви се яви и да ви каже, че ще ви стигнат парите. Не! Исус каза, извадете елката. Когато имате враг и трябва да се борите срещу него, Исус не каза, постете 40 дни. Не, каза, посъветвайте се с някой, който може да ви даде съвет. Ще стане по-бързо и ще бъде по-ефективно. Какво означава рационално? Целесъобразно. Каква е твоята цел с това? Каква е твоята логика с това? Какво е съотношението на риска и наградата? Никой няма да инвестира 1 милион с риск да изгуби този 1 милион, за да спечели 100 лева. Надявам се, че разбирате какво казвам. Някой ще инвестира 1 милион с риск да изгуби 1 милион, за да спечели 10 милиона. Риска се оправдава от наградата. Тоест, ако наградата е минимална, а риска е максимален, няма смисъл да го правиш. Ти си поставиш собствения живот в опасност. И това е, което Исус проповядва. Той каза, кое е по-добре? Да се чувствате, че се ежите, че ще строите голяма къща или после всички да ви се смеят и да кажат, то не стигна. Може би намерете проекта, сметнете правилно, действайте рационално. Стана тихо в тази свръхестествена църква. Трябва да си зададеш въпроса. Чуй ме, жертвата е в основата на всяка успешна стратегия във всяка сфера на житието и битието. Няма успешна стратегия в която и да е сфера на житието и битието, която не е основана на принципа на жертвата. Ако искаш да успееш в фитнеса, трябва да жертваш. Така ли е, говоря ми? Ако искаш да успееш в бизнеса, трябва да жертваш. Ако искаш да успееш духовно, трябва да жертваш. Ако искаш да успееш в брака ти, трябва да се жертваш. Ако искаш да успееш като родител, трябва да се жертваш. Всяка успешна стратегия е базирана на жертва. Няма успешна стратегия, която не е базирана на жертва. Затова Божията стратегия да спаси целия свят минаваше през най-великата жертва. Жертвата е в основата на всичко. Но въпросът тук е, тази жертва благоугодна и благоуханна ли е или е малумна и безсмислена? Има ли рационал? Има ли причина? Бог ли иска това нещо от мен? Или аз се само жертвам? Харахири си правя за Исус. Не, Исус умря, за да не си правиш харахири. Исус не умря, за да умреш. Исус умря, за да живееш. Исус умря, за да не умираш в ада, а да умреш на земята за себе си и да живееш в славата за Него. Погледни човекът му кажи, рационал е важен. Номер 5, ценности. И говорих много за това, затова просто го прескачам. Въпросът за ценности е следния. Ще се харесвам ли след това? Има неща, които не са правилни или грешни, ама след като го направиш, ще се мразиш. Докато си жив, ще се мразиш. Ще казваш, ще искаш да си пуснеш тъжна сръбска музика, да сипеш ракия и да съжаляваш. Това обяснява, защо много хора го правят. Ще спреш да се харесваш, разбираш ли? И затова въпроса за ценностите го проповядвах цялата минала проповед, защото ако ти не знаеш какво е ценно, ти ще вземеш решения, които действат против твоята идентичност. И накрая ти се чувстваш отвратително, защото си направил нещо, което не е свързано с това, кой си ти. Най-голямото богатство в живота е да живееш с чиста съвест. Защото си бил повече воден даже от ценности, отколкото цели. Повече от небето, отколкото от земята. Повече от истината, повече отколкото лъжата. Не, че си съвършен, но ако действаш от ценности, си защитен.
Номер 6 е любимото ми, за което исках да проповядвам най-много и ще проповядвам най-малко, защото времето ми свърши. Ще ви дам пасажа, който да си запишете от Галатяни, съвременния превод, 6 глава, до 2, от 2 до 10 стих. Носете заедно товарите си. По този начин ще се покорявате на Христовия закон. Шестото е съвет. Ето какъв е въпросът. Кой е бил тук преди мен? Кой знае по-добре от мен? Кой може да ме спре от самоунищожение? Има ли някой в живота ти, който може да спре от самоунищожение? Ако откачиш, тръгнеш да правиш някаква тъпотия, има ли някой, който може да те спре? Господ ме пази от самоунищожение. Нека чуем какво казва Господ за това. Притчи 11:14. Когато няма обмислено ръководство, народът пропада, а при многото съветници има благоденствие. Притчи 12:15. Пътя на глупака е прав в неговите очи, но който слуша съвет е мъдър. Притчи 19:20. Слушай съвет и приемай наставленията, за да бъде завършъкът ти край на мъдрец. Много замисли изпълват сърцето на човек, но се сбъдва само предвиденото от Господ. Да не искаш съвет е признак на гордост. В най-лошия случай и в най-добрия случай на глупост, и то много голяма глупост. Библията преподава да искаме съвет, защото където и да си, където и да искаш да стигнеш, най-вероятно някой вече е правил или в момента прави това, което ти искаш да направиш. И липсата на почет към този води до загуба на време за теб. Не води до загуба на ресурси и време за него. Не ме следвате внимателно. Моя син, Максим, ще бъде много умен, ако се съветва за важните решения в живота си, с мен, с майка си, с други умни хора, които са били в неговата позиция. Ако той не се съветва, си мисли, че той ще си измисли целия си живот, той ще губи много време в неща, които не работят. Съвета е най-великият начин за спасяване на време. Не за спестяване, защото времето не може да бъде спестено, то може само да бъде спасено. Нямаме механизъм, по който времето се спестява. Времето винаги върви и никога не спира. Това не е като парите. Пари можеш да спестяваш, време не. Времето можеш само да го пазиш и да го спасяваш и да го откупваш. Как го правим? Чрез съвет. Когато някой е бил в твоите обувки, когато някой е бил на мястото, което ти си, питай го и чуй какво ти казва и повярвай, че Бог ти говори чрез този човек. Глин човекът да му кажи съвет. Питай го, кой може да те спре от самоунищожение? Погледнете ме. Виждал съм много хора как се самоунищожават. Знаете ли какво е общото между всички тях? Няма кой да ги спре. И много често не защото на никой не му пука, а защото хората обичаме да се поставяме в позиция, в която никой нищо не може да ни каже. Това е луциферския дух. Никой нищо не може да ми каже. Едно време беше станал много известен тоя лав. Всички деца го казваха, всички тинейджери го казваха. Ще си правя каквото си искам. Всеко симфония. Ще си правя каквото си искам. Всеко симфония. И другия забравях му името. Да. Що за идиотщина? Шишо бакшишо и цеко симфония. Любимите им думи. Ще си правя каквото си искам. Но ти ще си правиш каквото си искаш и после си сърбаш по парата и ще се дразниш, че живота не е честен. Защото не си използвал великия приравнител. Силата на твоя избор. В момента, в който имаш важно решение в живота,
Не дей да го измисляш, не дей да си мислиш, че го мислиш, просто отиди при някой, който го е правил и е имал добър резултат. И му кажи, това ми е ситуацията, това са ми опциите, кажи ми какво да направя. Това не е бягане от отговорност, това е поемане на отговорност. Това е истинско смирение. Това е което Божието Слово ни преподава. Защото животът ти е толкова ценен за Бог, че важните неща в живота ти трябва да ги третираш като че си президент на велика сила. Аз не съм спокоен заради Байден. Спокоен съм и вътрешно се надявам, че около него има хора, които могат да го спрат от неговата деменция, да натисне бутончето и да ни взриви всички. Искрено се надявам. Ще разберем. Или по-точно, няма да разберем. При ядрен апокалипсис, нали знаете, че никой няма да знае, че се е случил. Всяка една книга, най-големият ядрен специалист казва, че ще отнеме няколко минути и 99.9% от света няма да знаят, какво ще станало с тях. Просто ще изчезне. 9 минути. 9 минути. И даже тези, които отвръщат на удара, понеже повечето ядрени оръжия не знаеш откъде идват, те са в океана и не знаеш дали ги изстрелва Китай или Русия. Не знаеш. Примерно, ако американците засекат, че ядрени оръжия ги атакуват, което веднъж се случи и за малко да отговорят, и се окаже, че е фалшива тревога. Слава на Бога! Представете ли си? Американският президент няма време да разбере кой го е атакувал. И в една малка черна книжка пише какви са му опциите. И той трябва да атакува обратно. И затова най-вероятно повечето хора, поставени в тази ситуация, за всеки случай ще атакуват няколко. Какви избори? Има един човек, който може да вземе решение. Пуп! Бум! И ние стоим и се караме в момента за това. Дали е правилно на латински или на старогръцки да се обслужва литургията? Гениален си! Не, ние трябва да се съберем заедно. Ние трябва да съберем съвета на Бог. Ние трябва да съберем хората, които имат духа и да се съветваме заедно. Как да спрем света от самоунищожение? Изкуственият интелект няма да ни унищожи, извънземни няма да ни унищожат. Ние сами се унищожим. Защото нямаме съветници. И затова един от духовете, от 7-те духове на църквата, се нарича дух на съвет. Че в църквата има съвет и дух на съветване. И Бог дава мъдрост чрез многото съветници. Имам ли 5 човека в църква пробуждане? Номер 7. Защото трябва да е или 3, или 7. Ще проповядвам другия път. Как да бъдеш воден от Святия Дух, когато вземеш решение. Нека се молим. Небесни Татко, благодарим ти толкова много. Затова, че нито една от тези стъпки не е достатъчна сама по себе си. Но заедно тези 7 стъпки в синхрон са твоята рецепта за вземане на божествени избори. Определение, принцип, цена, рационал, ценности, съвет, водителство. Не само едно или две, пълния пакет. В името на Исус. И заедно казваме, можем ли да дадем на Господ едно мощно дарение, ръкопляскане? Хайде, пробуждане! Ръкопляскане на Исус! О, дай му дарение. Хайде, това е дарение, не е просто аплауз. Сега, мога ли да ви науча това като ваш пастир? Взимате тези 7 точки и 7 въпроса и когато имате важен избор, определили сте, че е важен, нали така? Почвате стъпка по стъпка.
И ако този избор е свързан с вашия бизнес, имате бизнес партньор, направете го с вашия бизнес партньор, не го правете сами. Ако е свързан с вашето духовно развитие, направете го с лидера на група или някой от пасторите. Ако е свързан с вашия брак и семейство, направете го с вашия съпруг или съпруга. Ако е свързан с вашия годеник или годеница, седнете заедно, разграфете го и стъпка по стъпка задайте тези въпроси. И аз вярвам, че в тези въпроси се съдържа не просто една част, а пълнотата на Божия съвет за това как да живеем живот в Божията воля. Колко от вас са съгласни? Колко от вас получиха нещо? Можем ли да дадем на Господ още едно дарение на ръкопляскане? Хайде! Хайде! Здравейте, скъпи приятели и партньори на Пробуждане. Аз съм Максим Асенов и съм толкова щастлив, че има толкова много хора, които обичат Пробуждане и партнират с това, което в момент се случва, а именно завършването на това здание, Център Пробуждане. Зад мен е скелето, което ще започне да градат след броени часове, за да сложат изолацията на тази сграда. Част от озвучаването е пристигнало, част от акустиката е тук. Много неща са задвижени, имаме нужда от вашата подкрепа, молитва и дарения, за да завършим този проект. До края на август месец, когато ще бъде официалното откриване на Център Пробуждане. Благодарим на Бог за всеки един човек, който не само се ползва от това, което Бог прави чрез Пробуждане, но също партнира и участва в неговото дело. Включете се с вашето дарение, включете се с вашето партньорство и нека заедно да довършим този център за слава на Бога.